Една утрин, когато въздухът още не бил сигурен дали е ден или нощ. Настрадин Ходжа оседлал магарето си и тръгнал към Истанбул. Не бързал. Никога не бързал, когато тръгвал към място, което променя хората. Пътят бил между хълмове и мъкли, а слънцето се опитвало да пробие облаците, сякаш и то си мислял дали да го следва. Настрадин не носел много, нито храна, нито пари. Само една торба с хляб и тишината, която умеел да слуша. Казват, че когато той пътувал, пътят не бил просто път. Бил въпрос. А всяка среща отговор, който още не знаеш, че търсиш. Докато вървял, магарето му спряло само, не от умора, а защото понякога животните виждат хората, преди хората да видят себе си. Пред тях, край пътя, стоял човек. Бил обикновен на вид, но очите му били пълни с нещо недоизказано. Като чаша, пълна догоре, която чака някой да я наклони. Човекът погледнал Настрадин го погледнал обратно и за миг между тях настъпила онази тишина, в която се решава дали ще се говори глупост или истина. Настрадин се усмихнал леко. Настрадин Ходжа погледнал човека край пътя, после погледнал небето. Сякаш проверявал дали думите му ще бъдат чути, не само от ушите, а и от съдбата. И казал спокойно, без да повишава глас: живей живота така. Сякаш всичко е приготвено за теб и е правилно. Човека се намръщил. Как така? Попитал той. Когато губя, когато ме боли, когато нищо не върви. Настрадин се усмихнал и още по-тихо казал: особено тогава отвърнал, защото ако нещо е против теб, то те спира, а ако е за теб, то те учи. Човекът замълчал не защото разбрал всичко, а защото за първи път усетил, че може би не всичко лошо е грешка. Настрадин потупал магарето си и продължил по пътя. Човека останал на мястото си, не помръднал, но нещо вътре в него тръгнало. След време, когато слънцето вече било по-високо, Настрадин видял втори човек. Вторият човек стоял насред пътя, не в края, не в сянка, а точно там, където колелата минават. Бил човек на средна възраст и носел нещо на гърба и очи, които постоянно търсели кой да му каже на къде. Когато видял Настрадин, той въздъхнал тежко. Вървя, но не знам дали вървя правилно. Всички ми казват различно. Едни казват: тръгни натам, други: спри, трети: почакай. Настрадин Ходжа слезнал от магарето. Не защото пътят бил труден, а защото думите тежали. Погледнал човека право в очите и казал бавно, така че всяка дума да намери своето място: това е вашият път и само ваш. Другите може да го извървят с вас, но никой не може да го извърви вместо вас. Човек е замълчал. Ръцете му се отпуснали, сякаш за пръв път разбрал, че товарът на гърба му не може да бъде даден на друг. Ако сгреша, прошепнал той,
Настрадин се усмихнал леко. Ако вървиш чужд път, грешката е сигурна. А ако вървиш своя, дори грешките са твои учители. Човека се отдръпнал от средата на пътя. Не защото някой му казал, а защото вече знаел къде му е мястото. Настрадин се качил обратно на магарето и продължил. След малко, в далечината, се появила трета фигура. Този път човекът не чакал, не търсел, не се колебаял. Той бързо. Този човек вървял бързо. Не тичал, но всяка негова крачка издавала нетърпение, сякаш закъснявал за нещо много важно, което сам не можел да назове. Очите му гледали напред, но не виждали пътя. Ръцете му стискали празна торба, а дъха му бил накъсан, като на човек, който се страхува да спре, за да не усети колко е уморен. Настрадин го наблюдавал известно време, без да го прекъсва. После леко дръпно юздите и пътят сам ги събрал. "Накъде бързаш?" попитал тихо. "Бързам за някъде", отвърнал човекът без да спира. "Но колкото повече вървя, толкова повече се отдалечавам." Настрадин кимнал, сякаш бил чул нещо познато. Слязал от магарето и застанал до него, така че да вървят заедно. Не бързо, не бавно, а в ритъм. И казал: "Ако в сърцето ти има светлина, ще намериш правилния път." Човекът спрял. "Как така?" прошепнал. Настрадин се усмихнал. Онази усмивка, която не обяснява, а успокоява. "Там, където отиваш, не е място", казал той. "То е посока и светлината вътре в теб винаги знае накъде." Човекът поел дълбоко въздух, раменете му се отпуснали. За първи път от дълго време той не бързал. Настрадин се качил отново на ослето и продължил към Истанбул. Не след дълго, в далечината той видял, че се приближава към пътник. Но този път той не вървял и не бързал. Той седял. Пътника седял край пътя. Не вървял, не бързал, не се оглеждал. Сякаш бил решил, че ако остане достатъчно дълго на едно място, пътят сам ще мине покрай него. До него имал вързоп, не тежък, но оставен така. Сякаш човекът чакал знак, дали изобщо да го вземе отново. Настрадин спрял. "Защо не вървиш?" попитал спокойно. Човекът въздъхнал. Чакам нещата да се подредят. Чакам знак, чакам по-добър момент." Настрадин седнал до него. Не му казал нищо веднага. Оставил тишината да свърши своята работа. После казал тихо, почти като напомняне: "Търпението е ключът към всичко." Човекът се усмихнал горчиво. "Аз съм търпелив", казал той. "От години чакам." Настрадин кимнал. Има търпение, което отваря врати,
върнал. Имай търпение, което седи пред затворена врата и чака тя само да се отвори. Човекът погледнал вързопа си, после пътя, после ръцете си. За първи път разбрал, че търпението не е спиране, а вяра в правилния момент, вяра в правилното движение. Той станал, взел вързопа и направил първата крачка. Настрадин се усмихнал и продължил към Истанбул. Слънцето вече било по-ниско. Не след дълго, на един завой, Настрадин видял друг човек. Този път човекът не бил сам. До него вървели още двама. Единият говорил много, другият почти нищо. Тримата спорели, всеки дърпал в различна посока, а пътят под краката им ставал все по-тесен. Единият казвал: трябва да мислим повече, да премисляме всичко. Другият отвръщал: не, важно е как говориш, думите променят хората. Третият само вървял, без да пита, без да обяснява. Когато срещнали Настрадин, спрели едновременно, сякаш някой бил дръпнал невидима юзда. Кой от нас е прав? Попитали те. Мисълта, думата или действието? Настрадин ходжа ги погледнал един по един, после погледнал пътя, после магарето си и казал спокойно: от мъдростта израстват три плода. Добре да се мисли, добре да се говори и правилно да се действа. Тримата замълчали. Настрадин продължил: мисълта без дума остава затворена. Думата без действие е празна, а действието без мъдрост е сляпо. Той се усмихнал. Когато трите вървят заедно, пътят сам се разширява. Тримата се спогледали. Единият започнал да слуша повече, другият да говори по-малко, третият да спре за миг, преди да действа. Настрадин се качал на магарето и поел отново към Истанбул. Слънцето вече залязвало. Пътят бил дълъг, но не тежък. И тогава, точно преди градът да се покаже в далечината, Настрадин усетил, че последната среща няма да бъде с човек. Всичко притаило дъх и пътят станал странно тих. Нямало птици, нямало вятър. Само равен ритъм на стъпки, които не звучали като човешки. Настрадин ходжа усетил присъствието. Преди да го види, до него вървяла фигура, не тъмна, не страшна, не заплашителна. Проста, неизбежна. Настрадин не спрял магарето, не се оплашил, само попитал, както пита човек, който знае, че въпросът е по-важен от отговора. Накъде си тръгнала? Фигурата го погледнала спокойно. Към Истанбул, отвърнала тя. Настрадин кимнал: и аз съм натам. Кажи ми тогава, колко ще вземеш? Смъртта не се замислила. 1000 души. Настрадин не възкликнал, само въздъхнал леко и продължил пътя си. Когато стигнали до края на пътя,
всеки поел в своята посока. По-късно, когато вестите стигнали до хората, се разбрало, че в Истанбул били умрели 10 000 души. Някой попитал Настрадин: тя те излъга, каза ти 1000, а взе 10. Настрадин поклатил глава: не, отвърнал спокойно, тя взе 1000, а другите? Настрадин се усмихнал тъжно: другите умряха от страх. Последна поука: смъртта взима малко, страха взима много. Не броят на дните те убива, а начинът, по който ги живееш. Истанбул останал зад гърба му, но уроците останали с тези, които умеят да вървят и да слушат.